Аз съм Люси и ще играем днес Clash of Clans. Ето, вижте. Започва. Това е нова поредица. Започвам от първи Танхал. Защото искам да е по-интересно. И няма смисъл тук да си харчите всичките магове. Въпреки, че можете само два. Един даже. И няма да си ги хъба, няма смисъл. Ще си ги запазя за някоя битка. Аз сме на един мой приятел, Ники. Здравейте. И днес ще направим един план, ще влезем назад. Да, само малко трябва да се развиеме. Ники, ти отначало ли започна? Хора, може да се чува малко зле, но нищо. Трябваше да пусна уизардове, някъде къде. Ние ще атакуваме. Сигурно, да. Хора, след това не забравяйте да се абонирате. Не забравяйте да харесате този клип за още. За още такива клипчета. И тук също няма смисъл да си хъба маговете. Ние се бяхме представили толкова много неща, сега сме толкова назад. Хора, съжалявам, но кашлям, болен съм и... Хора, казвам, и аз съм болен, но сега го правим за удоволствие този клип. Аз казвам, ако не сте се абонирали, абонирайте се. Ти се казваш, как се казваш в канала ти? Или мора. Хора, как да се кръста? Моето име, като винаги така се кръстявам, защото ми е кеф. Сега започваме. И сега започваме работата. Аз съм втори Танхал и сега има много да купуваме. Аз сега трябва да си нямам барберяни. О, ти още там ли? Ние ще нападаме. Аз имам вече стени. Барберяните за мен. Хора, след малко ще оправя всичко. Ще спра клипа и... Сега искам само да си намеря един хубав клан. Да влезнем с Ники. И това е. Да, това е. Друга поредица. Как да се кръста. Сега ние ще показваме как да минете ето тук всички неща до края и ще се развиваме. Тук има бомби, аз знам. Но нищо. Абе, само да знаеш как се кръсти Как? вената. Що така се кръщавате всички, бе? Кръщавам, защото миналия път вие ме прецакахте на Clash Royale и да кръстите. Хора, ние с един мой приятел го прецакахме за едно хубаво име. Конфирм. А това не знам какво е, но не е и хубаво име. И аз не знам какво означава. И то се прецака. Ако гледате в коментарите, напишете какво означава конфирм. Да. Ники, как си в канала? Как се казваш? Аз нямам канал. Ти снимаш ли, бе? Не. Само ние двамата ще поддържаме връзка и после
намерим един нов клан. Ти снимаш ли, бе? Не, Що? така, защото съм по Twitter. И хора, ще спра клипа. И здравейте, хора, аз съм тук с Никича. Той няма канал, и аз му гледах един час, но нищо. За вас само една секунда, няма и толкова. И сега ще видим какво ще стане. Ето този ще го атакувам. Има пари. Но сигурно няма да бия, защото няма хубава армия. Нито пък аз. Да, и той няма. А пък имах хубава. Имахме Wizardов или Wizardова поли не. И може да се чува гадно, казах ви от началото на клипа, но нищо. Ако се чува гадно, напишете в коментарите дали искате аз да говоря с Никича. Никипа. Никича. Никипа. И сега взимаме двете звезди. Скърпа вързана ни и третата. Сега ние ще направим ли хубав план? Ще влезем ли? Изчакай малко. Леле, не се прав. Нямаш това, бе. Хора, изчакайте една секунда. И върнахме се пак. Имам това клан Кастала. И сега ще влезем. И сега ще видим колко е да си направиш план. Ето. 40 000. Аз нямам толкова парички, но ще направим по-нататък план. Сега с Никито, той ако има коин касъл, ще влезе на здрасти. Ето този план. Не нещо да направим. Такъв план и сега само малко да се поразбия и ще пусна пак клипа.